Не, също не е толкова гано, че и загубихме. Как видя мача отвънка? Проба се отвътре? Мисля, че отбор игра добре, но просто не може да кара някое положение. Колко голямо беше вълнението в теб все пак срещу такъв именит съперник да дебютираш в евротурнирите? Ами, доста голямо беше. Имаше малко напрежение, това е нормално, но като влезеш на терена се опитвам да изчезне.